На мен, като човек, който направи исторически парк, ще помоля да видим снимки за исторически парк, да видим какво сме направили в България. Дали сме експлоатирали мините, да покажем различни снимки. Само една ли? Или снимки, къщи, да покажем. Дали сме експлоатирали мини, дали сме вземали дискотеки, дали сме продавали наркотици, дали сме държали контрабандата на алкохол или цигарите, дали сме вземали от митници, дали сме точили ДДС. Да видим какво сме правили. Значи, вижте, ние сме правили прекрасни неща за България без нито един лев държавен, като културата е в основата на развитието и въобще съществуването на една държава. Без нито един лев държавен общински, без да им вземем европейски средства и без нещо друго да направим. Това, което ние направихме чудеса. Каква е наградата за това нещо, което направих? Ще помоля снимки на моето семейство, където имам. Това, което заплашиха съпругата ми да изчупят краката, ако това е сина ми, да оставим тази снимка. Защото това дете пострада от ваксините при Петър Москов, който това е един министър на здравеопазването в кабинета на Бойко Борисов и който също са приближени на Иво Прокопиев. Хората, които казват, че са за демокрацията, за свободата, унищожиха една камара деца. Сега ще направим асоциация на тези деца и ще почнем тези хора да ги съдим и да ги преследваме и да съберем всички бащи и ако няма закон, ще намерим начин да увъзмездим за мъката причинена на нашите деца. Защото някой трябва да си плати за това нещо. Или това е правителство, унищожава поколения свои деца, две поколения, 2012 и 2013 година, като ваксините са 2015-2016, на тези деца, когато достигат определена възраст, тогава се бият, затова са 2015-16, но те са родени 2012-2013. Това са десетки хиляди деца, които пострадат от тези ваксини, които са вкарани от Турция. И забележете, вкарани, за да може някой да спечели. Това мафиотско управление, това, което прави, е да унищожава деца. И това не им пука на Урсула фон дер Лайен. И по никакъв начин не ги интересува в Съединените американски щати. Ако може снимка с цялото ми семейство, което децата ми са заплашвани от отвличане, жена ми да й чупят краката, да я вкарват в затвора и други неща, които ги правят в момента, само защото аз съм направил определени хубави неща в България и не искам да се подчиня на този геноцид, който извършват тези мафиоти и другите заедно с тях на българския народ. И като не искам да се подчиня, всичко е по законов начин. Изпращат ми мутри, изпращат ми полиция, шефа на ДАНС във Варна, който би трябвало да е човек от сигурността на НАТО, унищожава атомни убежища, вкарва контрабанда, тероризъм тук през Варна. Нищо, никаква реакция. И това нещо, ние го даваме с данни и с доказателства. Всичко сме изпратили 100% свидетели за наркотрафик в България. Кой го прави? Откъде минава? Какво се случва? Кои са свързани лица? Нищо. Нито Европейски съюз го интересува, нито Съединените щати до този момент. Или това означава, че ние в България не само, че нямаме легитимно правителство, което е избрано с легитимни избори, за да може с него да се общува, но това, което се случва, това правителство нелегитимното, вътре мачка и унищожава хората, взема човешките съдби и свободи, но забележете, родните евроатлантици казват, да, това е нормално.